Коста хора, днеска ще играем Dead Island, откъдето спряхме. И ето сега ще ви покажа. Не точно откъдето спряхме, аз играх малко. И не знам сега нататък какво ще стане. В хотела сме, ние от хотела излязахме, в курорта сме сега. Сега видим тук къде сме. Добре. Ще отида с тъсква. Не, с бронирания. Сега не става. Нищо става, ще карам. Опа. Само да видя каква ни е мисията. Добре, долу-горе я разбрах. Може би днес ще окача този клип. Със сигурност. Тъс как се чу? Не дей бучава, Горе ли трябва да ходим? 300 метра не са отгоре. Мани са, Не, прозората ми. Ще не виждам. Чезвай. Ето завой много го мразя. Нещо заяде копчето. Оправи се. Няма чай да го видим то скоро продава. Не искам за сега. То сме изглежда съмнителен. Ще го взема. Да има там нещо да продавам. Да има пари. Сетих се тук какво трябва да правим. Ако е същото де. Не трябваше ли тук да влизам? Някъде. Не, или това после ще ми се отключи. Не знам тук какво трябва да правим. В бара или къде трябва да ходим? Тук какво трябва да правим? Нещо. Сбирка. Няма да скипвам. Да го изгледам. Тук седих. Ето го този гърмящ. Ето го. Но вижте всяко ще направя. Ела тук, Он был просто бык. Наша как посла. Те сега сме тук напред. Тук всички мъртви, Няма ли един да се бия с него? Тук ако сега риба ли ще фащам? Риба. То трябва. Не, ето след нашите. Да, чакай първо съм да кръвица. Няма. Меня зовут Свински Бут. Всяко трябва да следваме.
Аре, по-бързо, давай. Аре, бе. Ай, на къде сме откъде? Ти искаш да ги убия, бе? Нямаш грижа, бе. Чакайте, бяха сложени. Чака се подпали. Не! Бягай! Не! Ами няма нищо на наша. Пък крещи. Сега... Аре бе, слизай. Гори се. Идвай. Аре бе. Да. Няма тогава да подпадна. Добре. Это просто счастье, что вы здесь. Меня зовут. Ага, прост. Перед падением Такъв. Ти си прост. можно идти быстрее. Ти ще ме удриш ли, ей? Гледай тя. Без ръка. Айде. Аре бе, е мой. Какво се става? Добре, бе. Можно идти быстрее. Аре, по-бързо. Консерва ли ти? Чай, просто нямам кръв. Круши их сраные головы. Гледай сега. Той то се щупи. Аре бе, мой. Дай газ, аре бе. Охеренный отпуск. Ага. Да. Аре бе. Мале, как се бави тос. Аре бе, по-бързо. Какво трябва да правим сега тук? То се отключило. Давай-ка откроем. Тук не е интересно. Тесни са мои работи. Те, сега. Спасибо. Добре. Все пак някакво правя. Добре, хора, и това е от този клип. Ще ви покажа в другия клип, ето тук, какво има. И на този задачата. И там трябва да се връщам. Както виждате на картата. И ако ви е харесал клипа, абонирайте се за мене. И дайте на пръщи нагоре. И от мене, чао!